Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес е 23 юли и днес аз и моята приятелка Даниела ще пътуваме за Испания. Ще седим за една седмица в Мадрид, като плануваме да ходим и до Барселона и Валенсия. Ние вече минахме проверката и ето ни го багажа, ранички, куфари и ето и моята спътница Даниела. Пътуваме. Ето в самолета съм. Хора, в момента се качихме в автобуса и сме много развълнувани, понеже за първи път пътуваме сами двете, без родители. И официално вече сме в Мадрид. Оставихме си нещата в хостела, преоблякохме се и отиваме да ядем, защото сме супер гладни. Хора, музиката е малко шумна, но ни пристигна храната. Това трябва да са quesadillas, макар че изглеждат доста малки, и гуакамоле сме си поръчали. Цялото ни излезе 18,80. Сега ще видим дали наистина си струва. Току-що се наядохме и искам да оценим храната 5 от 10, понеже порциите бяха супер малки и честно казано, ако някой е тук, не бих му препоръчала да идва точно в това заведение. Нека видим Даниела какво ще каже. Даниела казва 3, тъй като нищо специално. София е по-вкусно. Дори в София е по-добре. Вижте на какво попаднахме. Това мисля, че е реклама за някой сериал. Ако някой се сеща, да напише. Много красиво изглежда на живо. И ето го нулевия километър, където се свързват 6 национални магистрали. И вижте на какво още попаднахме. Изглежда много добре, може да го пробваме следващите дни. Какво мислиш? Пристигнахме на Пласа Майор и не знам дали камерата е достатъчна да опише просто каква красота виждаме с очите си. Просто в по-перфектен момент не можеше да хванем Светата Богородица. В момента се вижда малко залеза и самата сграда, цялата архитектура просто... просто се насладете на момента. И ето и Даниела, която отива да снима. И тя ме снима. Утро, хора, днес се включваме от нашата закуска. Вчера бяхме супер изморени и реших да не снимам. Днес ще ходим в парка Ретиро и в музея Прадо и се надявам времето малко да се оправи, понеже е малко облачно и пише, че ще бъде 28 градуса, което е доста малко за Мадрид. Ние се бяхме въоръжили с супер летни дрехи. Аз имам даже вентилатор в куфара ми. Взели сме си яйца по Бенедикт. Мачинг с вода и двете. Бяхме до едно магазинче и си взехме тези мини понички, заедно с тези кафета. Хора, включваме се от Прадо, като влязахме в свободния вход, който е от 6 до 8. Реално опашката беше сравнително дълга, но доста бързо се движеше, така че ако някой планира пътуване насам и точно в музея Дел Прадо, да знае, че може и безплатно да влезе и няма да чака толкова много, просто трябва да се наредите и в 6 часа всички ги пускат вътре. Имаше картини от Сороя, Веласкес, тук не може да се снима и заради това не съм ви снимала. Сега мислим да отидем да хапнем. Мадрид. Град, който сякаш живее с теб, диша с теб и те кара да спреш за момент, само за да почувстваш всичко. Всяка улица носи история, всеки ъгъл малка изненада. На следващия ден хапнахме сандвичи набързо и се запътихме към La Tienda de los Deseos, място, където можеш да умастилиш своите желания и да ги закачиш на обширната им стена, изпълнена с мечти и надежди. После продължихме по магическите улици на Мадрид и се озовахме в музея Рейна София,
където видяхме впечатляващата картина на Пикасо Герника. След обикалянето решихме да се поглезим и си взехме ягоди с шоколад, а после пробвахме и чурос в Сан Хинес. Със сигурно се събудихме щастливи след толкова хапване и се запътихме към Паласио Реал. Неговите над 135 000 квадратни метра площ са свидетели на векове от испанската история. Близо 1,5 милиона посетители идват всяка година, за да открият скритите му скъпоценни камъни, произведения на изкуството и уникални съкровища. Разгледахме музея на един от най-известните улични артисти в света, Банкси. Въпреки последователите си по цял свят, самоличността му остава неизвестна. Герой за някои, вандал за други, неговите произведения на изкуството се продават на главозамайващи суми. Добро утро, хора! В момента е 9:30 и заминаваме за Валенсия с влака. Историята е много интересна, понеже малко се успахме, но за наша радост успяхме да си фанеме метрото бързо и да се ориентираме горе-долу добре в гарата. И сега ще се нарадваме на 2 часа път. Но и заслужава това бързо. Валенсия ни посрещна топло и с много разходки. Градът напълно ни омагьоса и се изгубихме между пазари, площади и малки кафенета. Хора, в момента храната ни пристигна. Аз си взех паеля валенсиана, а Даниела си взе паеля с морски дарове. Спирахме се почти на всеки ъгъл, за да заснеем и попием Валенсия в цялата й красота. Това е третият по население град в Испания, след Мадрид и Барселона. Оригиналното латинско име на града е Валентия, което означава сила, мощ, енергия. Разходихме се из Меркадо Сентрал и Ла Сиудад де лас Артес и Ла Сиенсиас, като наблизо беше и най-големият аквариум в Европа. Там видяхме белуги, пингвини, моржове, костенурки, медузи и ръкообразни от всякакъв вид. Успяхме най-накрая да седнем. Остава 2 часа до влака ни. Това е нашата храна. Си взех Цезар, а Даниела си взе някакъв сандвич. Изглеждат много добре и двете. Валенсия със сигурност супер много ни измори. Реално Валенсия, ако съдим по архитектура и по така цветност и усещане, някакси повече ми харесва от Мадрид. Беше доста топло, но мисля, че напълно си заслужава. Сега нямам търпение да почна да ям, така че ви оставям за малко. Хора, сега ще пробваме рамен. Решихме с Даниела малко да експериментираме. Приключихме с яденето и аз бих му дала като оценка поне 7 или 8. Коментирайте дали сте яли рамен. В момента сме навън и това ни е последната вечер. Мислим да ходим на бар, но в момента се наслаждаваме на последния ни залез от хълма, който бяхме първата вечер. Сега след малко ще ви покажа. Гледката е прекрасна. Но нека да направим рекап на нашата почивка. Кажи, кой ти беше любимия момент? Пътуването до Валенсия. Добре. Цял ден навън. Не знам дали го казах, но ние малко изгоряхме вчера, като бяхме във Валенсия. Аз имам от чантата ми. А ето и Даниела. От роклята, да. Е изгоряла от роклята. Моят любим момент е тази вечер. Момента, в който просто осъзнаваме колко бързо мина времето и реално колко добре сме си прекарали, макар всичките километри, които извървяхме и огромната жега, която трябваше да изтърпим тук. Здравейте, хора от летището! Днес си тръгваме и имаме може би 2 или 3 часа, които трябва да висим тук. Дойде края и на тази почивка. Разбира се, ще има още много, но наистина Испания ще се ми остане в сърцето. Ако този влог ви е харесал, пишете в коментарите. И това е. Чао от нас!